Здравейте, автоманяци! В днешния епизод ще ви покажа wireless смартфон монитор, който ще монтира малко по-късно на C-класата. Мониторът поддържа CarPlay, Android Auto, има Bluetooth, може да се монтира и камера за задно виждане към него, Touchscreen, AUX, Voice Control, който е Siri и този, който е на Android не го знам. Радио, също така може да добавите флашка с филм или някакво видео, което може да го заредите на този монитор. Нека направим анбоксинг, а след това ще ходим да го монтираме. Така има описание. Мониторът е 7 инча, може да си поделиш екрана на телефона на монитора, може да говориш през монитора, когато се свържиш, понеже има вграден микрофон, поддържа HD и видеа и има тъчскрин. Ето го мониторчето, 7 инчово. Също така имаме и вакуум в комплекта, за да го закрепим на прозореца, по-скоро на предното стъкло или на таблото. AUX кабел и захранващия кабел, който го включваме към запалката, но ни позволява в същото време, докато мониторът е включен, да си зареждаме и телефона. Монитора има 2 години гаранция, също така може да го върнете в 14-дневен срок, ако не отговаря на вашите очаквания. Даже тук в описанието е написано как може да го свържете с камера за задно виждане, ако имате такава. Мониторът е подходящ за автомобили, които нямат мултимедия или навигация, на която да се инсталира CarPlay. Така че нека отидем да монтираме, да изпробваме, да видим. По-рано във видеото казах, че ще направим монтажа на C-класата, но тя е за смяна на гумите, така че ще го направим на 4 щитицата. По принцип няма никакво значение на коя кола е, така че нека започваме. Монтажът се случва за 5 минути, понеже той е елементарен. Обръщаме монитора наобратно. Ето го и вакуумът. Трябва да го щракнем. Единствено трябва да свържем самото мониторче към запалката и може да го стартираме. Когато го монтираме, важно е вакуума да хване хубаво. Добре. И остава да го включим към запалката. Както бях казал малко по-рано, има изход, с който може да си зареждате телефона, понеже след като използвате вече запалката за захранване на монитора, не може да я ползвате за друго. По-реално. Бях забравил да кажа, има меню на български, което е много удобно. От тук настройвате честотата, с която я свържете към радиото, за да може това, което пускате на самия смарт монитор, да се произвежда от колоните на колата. Това са повече честоти, на които може да се свържете. Препоръчвам 108. Ако сте си свалили филм на флашка, може да го гледате от тук. Просто в момента не съм сложил. От тук се свързва към CarPlay, както и към Android Auto. Трябва да пуснем Bluetooth, след малко ще го направим. Може да си шернем също така и самият екран. Да видим какво ще има. Има регулиране на яркостта. Айде де. Добре. Силата на звука. Bluetooth, заглушаване, настройки на звука. За да се свържем с монитора, цъкаме Phone Link. След това си пускаме Bluetooth на телефона. Вече сме свързани, ето го и главното меню. Буквално се едно виждате iPhone, менюто на iPhone. Самият CarPlay изглежда по същия начин. От тук може да наберете някои от контактите ви, да видите дали имате пропуснато обаждане. Така. Имате Music, имате Maps, имате съобщения, имате календар, имате настройки, имате Spotify, Waze, Viber, Storytel, WhatsApp. Много зависи какво сте си инсталирали на телефона. Понеже аз слушам книги от Storytel и от тук може да си заредите книга и да си я слушате. След като сте настроили една и съща честота на радиото и на монитора, вече може да си пуснете музика, която ще се произведе на колоните ви. Например, ще цъкнем Spotify, цъкаме Play. Паузираме, даваме назад. Също така може да си пуснем книга от Storytel. Мина харизматични съперници Зиновиев и Троцки, постигайки успеха си чрез хитрост. Така, какво друго може да използваме с този монитор? Waze.
Преди да ви покажа монитора в движение, бих искал да ви покажа някои от другите опции, като например може да провеждате телефонни обаждания, може да си проверите последните ви обаждания, кой ви е звънял, дали имате пропуснати, може да си отворите контакт листа, може да наберете. Нека затворим. Също така може да си проверите съобщенията, които са ви изпратени, да отговорите на тях. По-рано споменах, че може да си пускаме музика от Spotify. Но я спираме, понеже ще имаме рестрикции над видеото и ще си пуснем книга от Storytel. Една от книгите, които слушаме за Хитлер. Се оплаква на Гьоринг в ролята му на отговорник по 4-годишния план за последиците от масовата депортация на население. Мониторът се разделя на две равни части. От дясната страна може да контролирате музиката или книгата, която слушате, да я пускате, да я спирате, да я паузирате, да я превъртате и когато е от Spotify може да сменяте от тук. Също така отляво ви е навигацията, както виждате. Във връзка с похода срещу Кьон и ръководството на СА. Освен това, Химлер е наясно, че от време на време Лейник следва изпраща писмени предложения на Хитлер. Знае, че това може да бъде направено само когато има спешна нужда от ясно. Силно препоръчвам монитора, понеже наистина е много удобен, монтира се за 5 минути, както днес го ползвам на E4 утре може да го ползвам на C класата или на третата кола. Не сте обвързани да го монтирате на една кола и да не може да го свалите и до там. Също така, бих казал, че ще ми върши страхотна работа, понеже ще спра да си слагам телефона на стойка, ще си гледам навигацията на монитора, ще си пускам музика от него и телефон няма да е на стойка, няма постоянно да го слагам на стойката, да го махам от стойката, пак да го слагам, пак да го махам, постоянно да пада с цялата стойка направо долу на земята. Мисля, че това е най-доброто решение.